Здравейте, приятели! Днесния запис е нещо, което обещах и стана възможно благодарение на три прекрасни момичета, които се отзоваха на поканата да споделят своите преживявания и коментари относно как е продължил живота им след регресията, в която сме работили заедно, дали им е била полезна в някоя сфера на живота и по какви въпроси. Зная, че никак не ви е лесно да сте толкова откровени публично и да давате лични информации, затова огромно благодаря на тези от вас, които имаха тази смелост и куража. Сега ще ви прочета две писма от две мили момичета, а третото свидетелство, което ще чуете по-нататък в записа, идва също с кратък коментар, но и за наша приятна изненада дамата се съгласи да сподели част от своя запис, който илюстрира най-добре сфери и въпроси от живота, в които се е почувствала подкрепена. Ето го и първия случай. Здравейте, ще се включа и аз с моя разказ. Не помня как ви открих в интернет, но ви писах и вие ми отговорихте. Бях загубила баща си и не можех да се примиря, че няма да видя този човек повече. Бунтувах се срещу идеята, че физическата смърт е краят. Видяхме се години след това, когато отключих депресия и се реших да дойда. А иначе сме поддържали контакт и винаги сте откликвали на моите въпроси. Препоръките ви за книги и видеа бяха безценни. Помня, че ми подарихте ваш превод на различни приказки, разкази и притчи за доброто. Много пъти ги препрочитах. Благодаря! Относно регресията искам да кажа, че чрез нея се постави началото на моето осъзнаване. Най-яркият ми спомен беше, когато моя духовен водач беше с множество ученици и ни даваше за пример, в скоби, душите от моя грозд. Разбрах коя е дъщеря ми. Вече гледах на брат си с други очи. Видях и в себе си неща, които не бях забелязвала. Регресията сякаш допълни коя съм. От тогава продължих с моите духовни търсения. Няколко пъти прослушвах записа, откривах нови неща. Регресията отвори пътя. Регресията отвори мен за по-голямо осъзнаване коя съм и защо съм тук. Поздрави! Регресията ми от ноември 2019 година. И втория случай. Здравей! Изпраща моята история след проведената регресия, за която съм безкрайно благодарна. Гледах да не бъде много дълго и се надявам да вдъхновя някого. Как регресията ми помогна да сбъдна една мечта и да променя живота си. Преди почти 20 години срещнах мъжа, който от първия миг знаех, че е моята друга половина. 4 години по-късно се събрахме, но за кратко. Бяхме много млади и той не беше готов за толкова сериозна връзка и ме остави. След години срещнах друг и се омъжих. Това обаче не беше спасение за мен, а ад. Всеки ден беше кошмар. Мъжът ми имаше сериозни проблеми с алкохола и наркотиците. Това доведе и до тежки финансови последици за мен. Оказах се с кредити за стотици хиляди левове след верига от лъжи. Ту беше неизлечимо болен, ту ще го убиват, ту му трябват още малко, за да се измъкне от положението. 7 години почти всяка нощ бях сама и с часове плачех и се молех само да умра, за да свърши всичко. Нещата уж се бяха поуспокоили и имах възможност малко да се погледна отстрани. През всички тези години обаче аз не спирах и ден да мисля за момчето, което ме остави преди 10 години. Никога не бяхме спирали да поддържаме комуникация и винаги споделяхме един на друг тежките моменти, през които и двамата преминавахме. Смених работата си, а той пък жилището и често се случваше да минава покрай мен, тъй като бяхме близо един до друг. Осъзнах за пореден път, че няма как друг да бъде баща на децата ми. Но изпитвах огромна несигурност да оставя настоящия си съпруг, въпреки всичко, на което ме подлагаше. Тогава реших да си направя регресия. По време на регресията видях минал живот, в който аз и момчето на мечтите ми сме били заедно на младини, но той е заминал да учи, а след това да работи на кораби и отново ме е оставил, както в този живот. По-късните години сме се срещнали, но аз вече съм била омъжена. И нашата връзка не е била възможна. Визуализирах ни двамата, как лежим на едно легло, но вече в доста напреднала възраст. И тогава осъзнах, че няма да оставя и в този живот нещата да се развият така. Трябваше да направя каквото мога и да опитам всичко, което зависи от мен. Събрах смелост
Събрах една чанта с багаж и директно отидох при него. Знаех, че няма да ме остави в този труден момент, пък другото оставих на съдбата. И така вече 4 години живеем заедно в хармония и разбирателство. Регресията ми от 2019 година помогна да осъзная цялата ситуация, да предотвратя повтарянето на стари грешки и да повярвам, че когато човек наистина желая нещо много силно, дори след години, дори след цял един живот, то все някога желанието му ще се изпълни. И не на последно място. По време на регресията и в първоначалния разговор с Павлина се почувствах много спокойна, знаех, че съм при правилния човек, който ще ми помогне да получа това, за което бях дошла. Човек може сам да сбъдне мечтите си, просто трябва да вярва, да бъде постоянен и да следва знаците по пътя. Ето го и третия случай. По-добре съм. Осъзнах доста неща. Една от главните причини за регресията беше, защо всички мои любовни връзки приключват до около 2 години. А на въпроса как ми помогна регресията, може да споделим последната част от аудиозаписа ми «Момиченцето с болния брат». Разбрах, че заради този ми минал живот, сегашния с мен се отнасят по този начин, както аз съм се отнесла с мъжа, който ме е обичал. Проумях, че съм преминала етапите на изкупление на тази карма, давайки си равносметка през какво този мъж е преминал заради мен и през какво аз преминах до момента в сегашния ми живот. И сега след тези свидетелства, които ви изчетох, ще направя малко въведение, защото записа, който ще чуете, е частичен и въпреки това за любителите на аудиозаписи от регресии е достатъчно дълъг. В началото сме разгледали 2 минали живота на момичето и достигнахме до едно много неочаквано развитие, дори преди да сме разгледали до край този 2-ри минал живот. Случи се една духовна среща с скъп човек. Включвам я и благодаря за разрешението, което получих, защото вярвам, че някои от вас имат нужда да станат свидетели и да чуят също отговорите, които и ние получихме. След това ще чуете края и изводите от 2-ри минал живот и бързото попадане в 3-ти минал живот, който е разказан напълно. Финала идва при среща с духовния водач и някои въпроси, които успяхме да му зададем. Приятно слушане, приятели, и хубав декември!